Преди много години съм участвала с нещо подобно в Anglo-American School тук в София и видях колко приятно е първо всички семейства да се събират за нещо, второ децата да имат възможност да продават неща, които те вече не искат, които не са нужно и да изкарат малко джобен пари, но пак тази... как се казва, да възниква тази идеята. Тази ангажираност на децата към... Да, и малко, не събират и събират и събират без да вземат решение. Това ми е нужно, това не ми е нужно, това мога друг човек да използва. Това може ли по някакъв начин да балансира това, че ние сме едно консуматорско общество, така или иначе? Абсолютно, така сме. И виждам децата, стаята са пълни с неща и пак цял ден само зад компютър стоят и играят на компютър. И после казвам, на мене ми е скучно, нямам какво. Мислеше, много хубаво е сега днеска, на въздух сме заедно. Времето е хубаво, децата са щастливи. Да, точно. И родители имат възможност малко да се приказват, да се познават, защото това е пак не... Сутринта изпращаме децата с рейс на училище и така, и просто само на родителска среща от време на време се виждаме. Опитвахме, нали, преди 2 години да започва нещо така, като приятели на Увекинд или Parents Teacher Association, който е важно. И има много по-важни целта на тази група, но мислеше по този начин просто да покажем на родители какво може ние да правим, е добър началото. По-нататък, ако идеята е приемам добре, може, нали, да вземем малка такса с штанд, да събираме пари. Сега даренията, които е за храна, това ще отива на един фонд, да започваме тази Parents Teacher Association. Такава инициатива като тази, възприемате ли я като част от участието на родителите в учебния процес? Абсолютно. Не точно в учебния процес, но да подкрепяме училище и какво, в каквото те правят. И примерно какво може ние като Parents Teacher Association да правим, може да помагаме с много неща. Примерно има родители, които имат опит в сфера на театър или на нещата. Те може да участват в нещо, специален проект. Аз няколко пъти съм предложил, може да правим една издание за училище, нюзлета с децата, да учим на тях, защото това е моята професия, издавам справочници стани, да учим на децата как наистина става нещата, и просто мисля, че те ще се радват в това. Пак, ако има нещо като театрална продукция, има нужда за костюми или нещо, родители може всеки да родител помага. Би могъл да помага с каквото може, начин, да, разбира се. Да, може човек да шие и да... Просто ние не знаем до когато не се събираме. И не се познавате, да. Няма как да знаете. Ние не трябва да кажем 8 часа довиждане на децата, да. И не ми интересува какво ви правите цял ден. Защото образование знаем всички, е най-важното. Аз съм тук, защото ми харесва да дам старите си неща, които аз не ползвам, но някой друг, и съдбата на старите ни вещи да продължат да се ползват някой друг. И да радват някой друг, както и теб са. Аз нещо да си също мога да си взема, което някой друг не ползва, и то много да ме зарадва и аз да го ползвам повече. А често ли се случва да имаш да купуваш повече вещи, които после се оказва, че всъщност май не ти трябват? Да, доста се случва, защото в магазина си го харесвам, обаче после се оказва, че съм прекалено голяма за него и не го пипам, въобще не си игра с него. И затова ми харесва, че съм тук, да мога да продължа съдбата на старите ми вещи. До година, когато има същия базар, ще дойдеш ли пак? Да.